още малко! Дай! Бе, изпред този волан, бе! Пак! Стой, чакай малко. Иване, навърти го волана. Пази се. Защото така няма сила те дърпа. Ела с мене, ела качи се вътре. Ела това да върти. Бутаме отзад. Върти, айде. Чакай да изправят волана. Айде, да още веднъж, аз съм Още трябва. Абе, още малко е той да тръгне и го навие обратно. Не го изправи много волана, защото ще тръгне към дерето, леко дай нагоре. Айде. Ама бутайте. Бутаме! Айде. Да мога на това да го извадим, защото да не спира. Айде. Като завие гумата и е до там. Пак зави тази гума. Его е, като тръгнем да изправи, веднага тръгва. Да. Пак добре отстракне. Ого! Тя гума в гума, бате. Откъсна шосито. Тук страна. Значи имаш нещо чупено отпред. Според мен. Тази гума още не знам какво става. Виж как се и другата, така ли? Бе, то шосито му е скъсано заради това, бе. Има нещо щупено тук. Тази гума се на пенджуя. Така бе, тя се иска. А отзад раздатки такива ключ. Изключил ли си всичко, Иван? Изключил ли си го? Защото от това, бе.